Ето, така ще се очертае след време магистралният пръстен на България. По време на нашата работа по този филм беше завършен участъкът Яна – Правец. Магистрала означава бързо и удобно пътуване, спестено време и гориво, висока пропусквателна способност. В този филм ще ви разкажем за изграждането на един от виадуктите на автомагистрала Хемус. Строителството на това съоръжение трябваше да се извърши по вече избраната и прилагана строителна система с 9 40-метрови отвора. Проектът е дело на проектантите от Пътпроект София. Както на други обекти, така и тук се започна с фундиране чрез кладенци. Познат и изпитан в нашата практика метод, с който се осигуряваше минимално изменение на теренните форми при сложни инженерно-геоложки и хидроложки области. След изпълнение на 5 и 6 пръстен, на стълб номер 5 се получи общо придвижване на прилежащия район. Изключително тежката геология на този район постави на изпитание и проектанти, и строители. Наложи се да бъдат спрени строително-монтажните работи. Необходимо бе време за проучване и изследване, за търсене на ново техническо решение, за да се избегне фундирането в критичната зона. Така се стигна до проект, който предвиждаше само 2 стълба, фундирани извън зоната на неустойчивия терен. Големият отвор налагаше изпълнението на стоманена връхна конструкция със среден отвор над 162 метра, 2 монтажни площадки, конзолен монтаж и няколко междинни кули. Проектът бе дело на колектив от Висшия институт по архитектура и строителство с ръководител професор инженер Димитър Димитров. В процеса на работата се премина към нова уникална технология за монтаж на връхната конструкция на една площадка, по-тактово избутване и само една монтажна кула, фундирана в центъра на неустойчивата зона. С това се избегна допълнителното провокиране на възбудения терен. Фундаментът на бъдещата кула беше поставен върху дълбоки пилоти и укрепен странично с дълбочинни анкери. Едновременно с изграждането на временната монтажна кула се извършваше и монтаж на отделните блокове от връхната метална конструкция, която трябваше да се избута по-тактово с пълен габарит на пътното платно.
с тротуарни конзоли. Монтажът на отделните блокове на мостовата конструкция се извършваше на специална площадка върху временни кавалети. Дължината на монтираната конструкция се определяше от отделните отвори за конзолно преминаване. Важен и отговорен бе всеки момент в осъществяването на връзката между отделните блокове с високоякостни болтове, антикорозионната защита и рихтоването. При новата технология за монтаж и избутване, преди още конструкцията да стъпи върху монтажната кула, се наложи дългата 91 метра конзола да бъде усилена в стеблата с допълнителни ребра. Едновременно с изграждането на мостовата конструкция, бавно растеше на височина и временната монтажна кула. Технологията на избутване изискваше тя да бъде построена приблизително в средата на големия отвор. Последни приготовления преди първия опит за избутване с хидравлични цилиндри. Благодарение на специална кинотехника за ускорени снимки, можем да наблюдаваме ефекта от избутването, незабележим за просто око, тъй като реално постигнатата скорост на избутване е около 4 метра в час. Движението на конструкцията се контролира с помощта на телевизионни камери. Триковите снимки показват как трябваше да стане постепенното стъпване на мостовата конструкция върху стълбовете и междинната кула. С растежа на временната монтажна кула към проектната 66-метрова височина, потактовото избутване бавно напредваше към своята цел, за да се стъпи на Устой София. Междинната кула бе укрепена странично с метални подкоси с самостоятелно анкерирани фундаменти.
Само така можеше да се постигне желаната пространствена стабилност и сигурност на кулата при крайно лошите геоложки условия. Новата технология за монтаж и избутване е дело на колектив от Института за проучване и проектиране Транспроект с ръководител инженер Коста Цеков. В изключително кратък срок в процеса на строителството бе проектирана кулата и преработени някои елементи от основния проект. Странично, в надлъжна посока, кулата бе укрепена с стоманени въжета. С помощта на геодезични средства се следеше за страничното изместване на конструкцията от проектното положение. Изравняването на опорните реакции по време на всеки такт на избутване се контролираше със специална хидравлична система. След монтирането на последните блокове, по този начин се предвиждаше да се избута стоманена конструкция тежка 2100 тона. Филмовият трик показва посоката на избутване от монтажната площадка зад устой страна Варна към устой страна София, преминавайки последователно през стълб 2, междинната кула и стълб 1. При избутването изключително важна бе ролята на оператора за бързо вземане на решения и навременно подаване на команди. Връхната конструкция е с радиус 1407 метра и 25 см и представлява кутиеобразно сечение с ортотропна пътна плоча. Данните от геодезичните измервания и опорните реакции се обработваха от компютърна техника. Потактовото избутване е към своя край. Скоро монтажниците от метални конструкции, строителите от мост, строй и автомагистрали ще рапортуват с краткото: задачата е изпълнена.
Сега, когато това е вече факт, няма да прозвучи нескромно, ако кажем, че бе доказана не само една строителна новост – реализацията на големия светлотвор, но че това беше един също така уникален успех на проектантите, строителите и инвеститорите на автомагистрала Хемус. Един изключителен успех за хората, дръзнали да прекарат магистрален път през Балкана.